Go. Училище са госпожа Лили Джерова, началник управление просвета при Софийска голяма община и служители от управлението. Също така господин Хо Дан Ким от Корея. Сега, мили ученици и родители, позволете ни на първокласниците да приветстват всички свои бъдещи съученици с няколко стихотворения. Слав от първия клас. България, България, че кой я не знае, на здраве на рози тя ухае. В небето чак опират планините, като море са ширни равнините. Най-хубавите песни тук се пеят, най-светлите звезди над нея греят. Браво! Високо името и класа? Казвам си Ирена. От първи? От първия клас. Високо. Да си първокласник, то не е шега. Колко много грижи имам аз сега. Ставам по часовник, времето следя. Мирно на чина си трябва да седя. Пиша букви, чета на глас и разказвам ясно и внимавам в час. Колко много грижи имам аз сега. Да си първокласник, то не е шега. Името? Виктория. Б. Първи Б. На прозореца стоеше малко сребърно звънче. То полято вънка беше, то смълчал бе гласче. Но доведе златна есен, първи учебен ден и запя звънчето песен. Идвайте, деца, при мен. Ей, го тича първолакът, бърза още от зори. Труд, учение го чака, после весели игри. Борислав от първи Б клас запя своята песен, звънчето за нас. Здравей, златна есен, здравей, първи клас. Повярвайте, няма по-радостен миг да чуеш от мама: здравей, ученик. Добрият учител с топли очи ти милва косите, учи се, учи. Така е чудесно, начин да седиш
и букви и песни в час да редиш. Ех, утринни ясни, училищни дни, здравей първокласник, звънчето звъни. Приветствие към първокласниците ще поднесе Теодора Георгиева от 5-ти Б клас. Мили първокласници, 15 септември е. Първият звънец във вашия живот удари и от днес вие сте ученици. Нашето пожелание към вас е: учете се, мои птички, пишете, четете и своята малка глава с разум напълнете. Настъпиха вече времена, в които ни хитрият, ни подлият светът да излъже. Учете се, мои птички, четете, мислете и бързайте по-раничко да се просветите. На добър час! Госпожа Ташева, директор на 145-то средно училище, ще произнесе приветствие към всички ученици, гости и родители. Благодаря. Здравейте! Септември е тъй хубав, лъчезарен и пълен с толкова надежди. Един наистина голям и светъл ден за цяла България. Първият учебен. Честито! Радваме се, че всичките ни ученици са отново в този двор, в тази сграда, че са живи и здрави. Ученици, чувате ли ме? Родители, чувате ли?